Хей, здравейте, приятели! Добре дошли в шоуто на Крис. Много се радвам, че аз имам възможността да осъществя тази моя идея, която дадох през времето на сумати хора. Идея, която всеки един искаше да осъществи и супер много се изкефи в началото, когато водихме разговор, когато си говорихме за това нещо, хора, които казаха: ей, супер, как не съм се сетил за тази идея, ще я направя, ще осъществя. Крис, благодаря за прекрасната идея. В крайна сметка, хората, това, което съм разбрал във времето, е, че хората просто си говорят. И аз имам доста идеи, които мога да задам на супер много хора. Въпросът е, че те нямат капацитет да ги изпълнат. Супер много се радвам всъщност, че някой не изпълни тази идея във времето и достигнах до момент, в който успях да осъществя този проект. Залата почва леко-леко да се пълни. Вече виждам и някакви коментари, въпроси и така нататък. Да видим кой ще е първия, който ще се осмели да каже здравей. Аз тук съм си подготвил един бек екран, на който ще мога да виждам вашите коментари малко по в голям мащаб. Залата се пълни малко по малко. Радвам се, че има интерес към формата. Продължават да се конектват хора. Така, Крис, мислиш ли да правиш бояджино? Всъщност, първо, здравей, Тихомир. Преди да се занимавам с това, което се занимавам, в момента, преди да развивам DAS Auto и така нататък, това, което всъщност съм правил, е, че боядисвах автомобили за един от най-големите застрахователи. Ние правихме най-скъпите платформи, които не влизаха в други сервизи. Аз имах така възможността да работя с един много голям човек и специалист в бранша. Имах честта да съм в неговия екип и в последствие изградихме много голям екип с много голями професионалисти, които държахме супер високо ниво. Това беше в годините, в които застрахователите наистина плащаха защитите на автомобилите, наистина всичко се оценяваше така, както трябва да бъде, както беше коректно спрямо крайните клиенти. И всъщност съм започнал работата си по колите именно от бояджийския и тенекиджийския сектор. Така че доста време изкарах там и доста от опита си натрупах в тези години. Но тъй като в един момент просто се натрових от боите, натрових се от гамната химия, която е в тези среди, и в един момент се озовах в Пирогов с опасност за живота и трябваше в даден момент да приключа с това мое начинание. Така всъщност аз сключих моят договор с Volkswagen, защото трябваше да правя нещо различно, и така създадох DAS Auto, благодарение на всички хора, които ми застанаха зад гърба, и всички хора, които ме подкрепиха във времето. Така, само да отворя бек екрана, на който върват въпросите и коментарите, за да може всичко да е в по-голям мащаб, да мога да съм по-полезен. Така, Георги, здравей! Така, Васко, здравей! Тихомир, здравей!
Браво бе, доста. Въпросът ми е, така, Крис, здравей, въпросът ми е дали обмисляте да правите обучения извън град София, например Бургас. Благодаря предварително, уникален екип сте и уникален подход към работата. Истински професионалисти. Жорка, веднага отговарям на въпроса. Не, не мислиме да правиме обучения към този момент извън София. Защо? Веднага отговарям. На това събитие имаме хора, цял екип, които идват от Холандия. Те идват само за обучението, така че който има желание, той би отишъл, както се вижда, и в друга държава за обучение и така нататък. Така че горещо ти препоръчвам, ако имаш интерес към събитията, намери възможност да отделиш един ден за най-важния човек в живота ти, именно самия теб. Подари си това събитие и действай. Просто надгражди уменията. А пък, идното лято, плануваме с екипа едно турне, което ще обхване няколко града в България и ще може да достигнем до повече хора, които нямат наистина възможност да останат в София, да отделят време, за да дойдат на събитията. Надявам се, че съм отговорил на въпроса ти. Така. Антонио, здравей. Така, здравей, Крис. Как би сравнил своите умения, познания с момчетата, които работят в официалния сервис на Audi София, например? Антонио, директно ти отговарям на този въпрос. Благодаря. Супер полезен въпрос. Моите умения и на всеки един от нашия или от техния екип нямат база за сравнение, тъй като всеки един от нас се развива в различни области, колкото и еднакви да са, защото нашите крайни цели са различни. Те работят с едни таргет групи клиенти, съответно пък ние работиме с други таргет групи клиенти, ние се обучаваме в една сфера, те се обучават в съвсем друга. Има супер много професионалисти в официалните сервизи, ние лично работиме по една или друга причина с тях, така че знам какво е нивото там, има във всяко стадио съответно и изключения, така че общо взето, както има добри примери, така и добри предупреждения за това какво трябва да се прави и какво не. Съответно, при нас е също нещо. Както има добри примери в екипа, така има и предупреждения, от които ние си взимаме съответно обратната връзка и виждаме как не трябва да се случват нещата. И съответно тези хора или се подобряват, или излизат от екипа. Надявам се, че съм бил достатъчно конкретен на въпроса. Така. Така, Васко пита. Здравейте, искам да разбера нещо повече за допълнителните печки при Audi. Така. Нуждая се от някаква профилактика на определени километри, кога е хубаво да я използваме. Предимно, ако пътуваме 10-15 минути от едно място до друго, проблем ли, че я пускаме? Супер полезен въпрос. Доста често наши клиенти го задават. Печките съществуват в няколко вида в Audi специално. Дали ще е оборудвана с допълнителни таймери, дали ще е такава, която е по дефолт просто да загрява антифриза и съответно мотора по-бързо, когато се стартира автомобила. Предполагам, питаш за такава, която е с допълнителен таймер. Нейната цел е, когато ти си вкъщи, да можеш да активираш печката, тя да подгрее системата, когато следнеш долу в автомобила и го стартираш,
той да е вече с достатъчно затоплена подгревна система, която да стопли купето. Съответно пък и двигателът да е по-близко до работна температура. Това е целта на тази печка. Дали има нужда от профилактика? Зависи кой тип е и зависи коя година, зависи за кое купе питаш. Ако искаш, напиши в коментарите, за да дообсъдим въпроса. По-новите печки нямат такава заложена профилактика. С по-старите печки доста поустаряха и има проблеми, така че общо взето имат нужда от такъв тип профилактика. Така, надявам се, че съм отговорил на въпроса. Ако пък има нещо допълнително, пиши в коментар, за да може да го дообсъдиме. Така. Мартин. Здрасти, Мартин. Привет, Крис. И аз искам да попитам нещо. За Audi, конкретно A4, тройка TDI, 239, обслужва ли се скоростната кутия? Марто и всички останали, няма, това си го направете като закон, няма кутия специално при VAC, която да не се обслужва. Това нещо е мит и легенда от някъде тръгнала, най-вероятно от форумите. Българските представители, дилъри и така нататък също подкрепят това нещо, като се има предвид, че най-вероятно е по-лесно да се продаде след това цял агрегат, отколкото просто масло и филтри. Няма агрегат, който да работи с масло и то да не подлежи на обслужване. Най-малкото в работния процес на скоростната кутия, без значение каква е, имаме отделяне на така наречения фрикционен материал. При Tiptronic, при S-Tronic се получава това нещо, при DSG се получава това нещо, там сенителите работят в масло, съответно маслото измива фрикционния материал, който се отделя. Филтъра пък от своя страна филтрира този фрикционен материал и дали на самия филтър, дали на картера има едни магнити, които улавят фрикционния материал. В процеса на работа на кутията това нещо е процес, който се повтаря многократно и когато най-малкото спестяваме от обслужването, сами се досещате, че филтъра вече не е толкова ефективен, сами се досещате, че магнитите са насъбрали достатъчно фрикционен материал и финни прахови частици, които се образуват в нормалната работа на кутията и капацитета им в един момент приключва. Другото много важно нещо, което изключително много хора пропускат в обслужването на скоростни кутии, е, че те използват алтернативни масла, а в алтернативните масла това, което липсва, е една така наречена силиконова добавка от VAC концерна, която се добави, нейната функция е просто да улавя този фрикционен материал и фините частици, които се образуват в нормалния процес на работа и вместо те да полепват по корпуса на кутията, да ги сваля долу в картера. С това нещо, съответно магнитите могат да ги ловят, филтъра да ги лови и така нататък. Така че моят съвет е, ако се обслужва кутия, тя да е с оригиналните масла. Марто, надявам се, че съм отговорил на въпроса. Така, някой друг. Така, Тихомир пита. Крис, още един въпрос. Не се ли страхуваш, че хората, които обучаваш в академията, както
Така, само секунда, че загубихме въпроса. Тук върват коментари. Всичко е... Така. Загубихме въпросите от всякъде. Добре. Така. Извинявам се, но въпросите върват и Facebook скролва постоянно нагоре. Така. Не се ли страхуваш, че хората, които обучаваш в академията, както и лично, един момент може да наберат скорост и знания и да ти изядат хляба? Тихомир, успех! Първо, хората, които обучаваме, съвсем ще се радвам, ако има някой, който може да ни надскочи. Моята цел на тези обучения е ние да събереме хора, които в даден момент те да се запознаят един с друг, защото към конкретния момент тези хора не се познават. Тези хора работят в един бранш и те дори не знаят един за друг. Или ако са чували, обикновено чуват с това, че някой ги е хейтил или пък те хейтат някой сервис, защото някой клиент е казал дадено нещо и така нататък. Идеята на тези обучения, които правим, е първо да събираме хората, за да може всеки един от тях да си е полезен един на друг. Това, което правим, е не случайно правим една Facebook група, която е затворена. Тя е само за хората, които участват на нашите събития, семинари и така нататък. В тази Facebook група се обсъждат различни казуси, които всеки един от групата има, неща, с които много малко хора са се сблъсквали и така нататък. Неща, които не са достъпни в публичното пространство. Там също помагаме и ние с екипа, помагаме хората да върват нагоре. Моята единствена цел е аз да съм една патерица, която след време хората да нямат нужда от мен. Ние развиваме нашите неща. Трудно е, когато някой има вече изградения опит, някой да стане по-добър от него, да му вземе хляба и така нататък. Така че от това пък най-малко ме е страх. Това е типично българското мислене, където хората казват: къде ще го уча тоя, той ще ми вземе хляба, ще ми изяде бизнеса и всичко. Напротив, всъщност има 6 основни човешки нужди. Една от тези нужди е нуждата от това да даваш на обществото. Тоест, когато си натрупал едно количество умения, развиваш такава нужда, нуждата да даваш на други хора. Точно това правим в момента, така че последното нещо, от което ме е страх, че някой от академията ще ми изяде хляба, но ще се радвам хората да се развият дори повече от нас. Това е целта в крайна сметка. Ако това стане, значи ние сме си достигнали капацитета и не мога да се развиваме повече. Което означава, че има и по-кадърни хора от нас, което супер много ме радва, защото все пак всеки се радва да види в собствената си страна супер кадърни хора. Аз покрай тези събития тотално ми се разби ограничаващото вярване, което се налага от обществото, от социума, че няма хора, че няма кадърни хора в този бранш, че няма кадърни хора останали в България. Напротив,
Аз лично срещнах супер кадърни хора в, в бранша, срещнах супер кадърни хора в, в тази индустрия, хора, които непрекъснато се развиват, хора, които правят неща, които са буквално космос и, и дори, дори не бях чувал за тях. Просто супер се радвам, че имам възможност да правя тези събития. Надявам се, че, че ти отговорих на въпроса. Така, виждам, че супер много въпроси. Така. Така. Мартин казва: много благодаря, понеже най-големите вакмайстори в града казват, че на този двигател кутията не се обслужва. Какво общо има двигателът с кутията? Питам аз. Всяка кутия се обслужва. Помнете, приятели, че каквото и да ви казват хората, които са най-големите майстори в града, най-големите майстори в областта, най-големите майстори в държавата и така нататък. Крайните последствия от автомобила и неговите повреди си ги берете и търпите вие. Така че, общо взето, преценявайте кое е най-добре за вашия автомобил. Посъветвайте се с няколко доктора, така да го кажем. Защото когато напоследък е супер модерно, повечето хора говорят за това как някой е болен от рак, някой е болен от нещо друго. Когато си болен от рак, се съветваш с поне трима специалисти. Така че, общо взето, когато единят ти отговори от така, виж какво ще ти отговори другия. Когато другият ти отговори по същия начин, виж какво ще ти отговори трети. Ако той отговори различно, намери четвърти. Ако и той отговори като третия, намери пети. Тогава вече ще имаш различна гледна точка и най-добрия вариант, ако се чудиш и ако не искаш да вярваш на някой, който е в България, знаеш коя държава ти е произвела автомобила, отваряш техния сайт и просто пишеш един имейл до тях. Те ще ти върнат обратна връзка на колко километра се обслужва твоята кутия. Ако пък не ти се занимава с това цялото нещо, намери някой твой познат, който има сервизна книжка на автомобила, виж какъв тип е твоята кутия и прочети какъв е интервала за смяна на тази кутия в сервизната книжка. Хората са си го написали за потребителите. Така че това е моят съвет към конкретната ситуация. Така. Виктор. Привет, Виктор. Здравей, имам въпрос за Volkswagen Touareg. Кой двигател е по-здрав и по-надежден и дали бензин или дизел? Виктор. Кой Touareg? 1, 2, 3. Различните поколения на Touareg носят различни двигатели, различните поколения са с различни проблеми и различните поколения имат различни двигатели. Така че конкретизирай, за да мога и аз да съм конкретен. Приятели, колкото по-конкретни въпроси ми задавате, толкова по-конкретни отговори ще мога да ви давам. Така че помислете преди да напишете въпрос. Така. Може ли... Така. Наргин Исмаил. Здравей, Наргин. Надявам се, че ти чета името правилно. Извинявам се, ако не е така. Може ли да се прави Ausbildung при вас? За всички, които не знаят какво е Ausbildung, това е практика. Може ли да се прави практика при вас? От пролетта ще стартираме такива
програми. Следете нашата Facebook страница. Там ще е написано всичко. Така, Виктор се извинява, има предвид за Таурек 2, предполагам след 2011 година натам. Тройка дизел е достатъчно експлоатиран и здрав двигател към момента, така че спокойно с минимални средства за поддръжка може да се експлоатира и поддържа един такъв автомобил с този двигател. Тоест, защо го давам като препоръка? Защото той сметнат към българския стандарт е достатъчно изгоден за неговия потребител. В всички други вариации като мотори и така нататък, това нещо губи своята равносметка за нещата и съответно пък вкарва крайния потребител в по-голям разход за него на годишна база. Така че, общо взето, мисля, че това отговаря достатъчно на въпросите. Така, продължаваме с въпросите. И задължително, Виктор, когато харесаш нещо, какъвто и да е автомобил, без значение дали е Таурек или нещо друго, поинтересувай се кой сервис предлага услугата преглед преди покупка на автомобила. Защо? Защото така ще можеш да оцениш какво взимаш и най-малкото, ако сервиза разбира от това, което прави, да знаеш подводните камъни в тази покупка и да знаеш какво те очаква за напред към автомобила, а не да стане една затворена въртележка, в която постоянно автомобила е в сервиза, защото преди това някой не се е грижил за него. Лично ние предлагаме тази услуга и това е доста голям процент от работата на месечна база в нашия сервиз. Така че общо взето, поинтересувай се около теб кой предлага такава услуга, къде е качествено и откъде хората са доволни. Поинтересувай се на седмична база горе-долу колко такива автомобила минават във въпросния сервиз. Виж и автокъщите, те доста често могат да дадат обратна връзка къде точно в кои сервизи карат автомобилите за преглед, защото модерните автокъщи, както ги наричат повечето клиенти, те дават опцията да можеш да си закараш автомобила на сервиз. И почти никога те не крият нищо. В последствие се казва, че крият доста неща. И когато не прегледаш автомобила с очилата за заваряване или с слънчевите очила, нещата са видими. Така че ние лично в екипа имаме доста голяма точкова система, върху която работиме. Точкова система не на лист, на протокол, точкова система, която е в главите на хората, които сме в екипа, и обръщаме максимално внимание доста хора, които са си купили или не са си купили заради нас автомобили, могат да споделят какъв е нашия метод на работа и защо съответно препоръчваме да се купи този автомобил или да се мине към търсене на следващия. Така че горещо препоръчвам преди закупуване на автомобила задължително да се търси такъв тип услуга. Много хора забелязваме, че правят грешката да си купат автомобил просто, както го наричат те, импулсивно, и след това импулсивно се виждаме доста често с тях. Така че, за да не си ставате супер близки с сервиза, задължително преди да се купи даден автомобил, трябва да мине през сервиза. Така, продължаваме напред. Хари. Здрасти, Хари.
Той пита, защо не поддържате и сервизирате мултитроник скоростни кутии? Хари, сервизираме или по-скоро не сервизираме мултитроник, защото това е устарява технология, в която ние лично не предпочитаме да инвестираме и не предпочитаме да си даваме времето в технология, която самия производител се отказал от нея. Сега тук някой ще каже, ама той има супер много мултитроници в България, от тук ще може да се връщат достатъчно така финансови. Но всъщност, реално погледнато, когато една технология е стара, ние лично като сервиз, който постоянно гради нагоре и се развива, не залагаме на това да се развиваме в технологии, които са се отказали дори и производителите от тях. Това е най-мекият начин, по който мога да го кажа. Иначе поддържаме тези кутии. Това, което може да се намери при нас като услуга, е адекватна смяна на маслото, защото все още не знам, след супер много години, дори са ги спряли, все още има хора, които не могат да наливат масло на тази кутия. Не знам как се случва, адекватна процедура по смяна на маслото може да намерите при нас. Надявам се, че съм отговорил на този въпрос. Така. Търсиме някой добър въпрос. Така, Васил пита. При Audi A4, двойка TDI, 2015 година, смукателния колектор има ли вихрови клапи? Ако има, хубаво ли е да се свали при определен пробег, за да се прегледа колектора? Васко, зависи кой мотор. Там се застъпват поколенията на TDI и в тази година може да видим от двата вида мотори. При един има, при другия не. Така че, ако ми кажеш код на мотора, мога да ти кажа дали има или не. Най-бързият вариант, в който може да се види това нещо, е когато се демонтира декоративната кора и до колектора може да се види дали има моторче, което управлява въпросните клапи. Какво се случва с тези клапи? Нямаме проблеми покрай задръстването, това не е BMW. Но пък имаме проблеми с износването на самия механизъм и чек индикацията в даден момент на самото контролно табло. В този случай това, което доста хора предприемат, е да слагат едни допълнителни пети към механизма, което да ограничава хода на съответния механизъм. Това е крайно недопустимо, защото не веднъж и два пъти сме виждали счупени клапи, счупен механизъм и влязал буквално при клапаните на мотора. Така че горещо съветвам при проблем, колектора изобщо не е скъп на фона на преди години, така че сменя се с нов. Така. Виктор, благодари. Така, Даниел. Здрасти, Дани. Дани пита, какво мислиш за дизеловите мотори? Как ще се развиват? Ще се развиват ли изобщо, след като толкова много нарушават регулациите? От инвестиционна гледна точка заслужава ли си да се предприеме покупка на дизелов или да заложим на бензинов мотор? Тези въпроси изключително често присъстват в въпросника на нашите клиенти. Истината, приятели, е, че покрай празниците декемврийските, бях в Германия, там се видях с
доста мои познати през годините, които съм завързал познанства и контакти. Те работят на доста високи нива в концерна. Това, което се случва в Германия в момента и в други държави като нея, е, че разделят така наречените опасни, не толкова опасни и изобщо не застрашаващи автомобили в различни класове, като различните класове, според това колко замърсяват околната среда, попадат в различен клас и съответно пък получават различна една кръгла лепенка, която е с различни цветове. И зелените цветове, примерно, дават право на автомобила да влиза в центъра на големите градове. Зелените цветове дават правото на автомобила да ходи в близко до природата, т.е. близко до зелени кътове и така нататък. Това, което се получава с дизеловите автомобили, е, че много малък процент от тях вече попадат в зелената категория. Това обаче лично според мен е проблем, който е индивидуално и само за големите пазари към момента. В следващите поне 5 или 7 години няма да засегне българския пазар. Така че спокойно можете да инвестирате дори в чисто нов дизелов автомобил. Това е моето мнение. Аз лично, ако трябва в момента да си купа автомобил, бих си купил дизелов автомобил. Технологията е достатъчно развита, екологията се опазва достатъчно, ако не мине през българските така наречени тунери, които се опитват да урежат всичките системи за екология, като ДПФ и егери, вихрови клапи и така нататък, под претекст, че това са неща, които само спъват мотора. А после, познайте какво се случва, възстановяваме тези системи, така че ако ви предстои това, не си го причинявайте. Това е съвет от мен. Така, да видим някой друг интересен въпрос. Така, Мартин също пита за дизеловите автомобили. Предполагам, че съм отговорил. Така, Петър. Привет, Пепи. Петър пита, можеш ли да кажеш за този прословут 600 грам, в кои мотори бензин и дизел го има при Volkswagen Passat B6? Пепи, в бензиновите двигатели този 600 грам не съществува. Точно така, не съществува там. Той е запазена марка за дизеловите мотори. Те са с определени кодове, в момента ще ми е супер трудно да ги цитирам. Доста често и от доста сервизи ще ми е супер трудно да ги цитират. Имахме преди няколко седмици супер забавен случай, точно преди излеземе коледна отпуска. Звъни един колега, демонтирал картер на въпросен TDI мотор, който е със съмнение за такъв 600 грам. Разказал е на клиента много хубаво как имат проблеми с тези 600 грами. Демонтира му картера и отдолу се оказва, че колата разполага, двигателът разполага с нормална маслена помпа. Беше супер учуден. Беше супер учуден как няма баланшафт модул, как няма 600 грам, който да обслужи, и се чуеше дали не е преправена вече към нормална помпа, и звъня да пита дали
дали това не се е осъществило и дали порама съответно излиза с баланшафт. Смяхме супер много и с него, и с, и с екипа. В последствие той питаше как да реагира, дали да признае на клиента, че, че е сбъркал. Моя съвет винаги е, когато сте неподготвен, когато сте сбъркали, винаги звънете на клиента. Той също е човек. Не го забравяйте, звънете на клиента и му кажете: човек, просто съм направил грешка, отворил съм въпросния картер или каквото и да е в случая. Всичко ще е за моя сметка. Искам да те успокоя. Нямаш такъв 600 грам. Това ми е минало през очите и през ръцете. И клиента ще е спокоен, и вие ще сте спокоен. Така че, общо взето, това е моят съвет. Тук Кирил, виждам, че се опаква, че съм пропуснал въпроса. Нямам приоритет. Веднага ще разгледам, за да видя къде е това въпрос, Кирил. Така. Кирил Личев. Здравей! Здравей, Кирил! Един конкретен въпрос. Имам H6 4F на 90% плюсовите им клеми отпред за подаване на ток греят. Защо е така? Така. Кириле, директно ти отговарям. Защо е така? Доста често, не знам коя година е твоя автомобил, доста често тези 4F-ки, особено ако е във вариант Avant, имат проблем с плюсовия кабел, който минава през цялото купе. Проблема е в връзките, които са кримпнати към клемите. Там се създава проблема. Какво се прави в случая? Заменя се целият кабел. Има ремонтен комплект, който е подобрен от Audi. Така че това е решението на проблема. Така, само да видиме. Възможно ли е заради този кабел да се наблюдава недостатъчно зареждане на акумулатора? Какво би препоръчал, ако всички други възли и генератор са окей? Кириле, отговорих до някъде на въпроса ти, без да съм прочел другата част от него. Това, което мога да кажа за зареждането, е определено да. Това е причината. Наблюдали сме го при доста 4F-ки през годините. Така. Само една секунда да направим една настройка на телефона. Добре. Така, продължаваме. Васко, последен въпрос. Ако карате дизел само градско и колата има DPF, това проблем ли е? Трябва ли от време на време да се изкарва колата извън градско, за да се почиства? Благодаря предварително. Васко, това са устарелите разбирания от старите автомобили и от форумните разбирачи. Ако караш сравнително нова и модерна кола, тя, ако е в добър технически вид и периферията е изправна, няма да има проблем с DPF-а, колкото и на кратки разстояния да употребяваш своя автомобил. Така че нямаш ангажимент към него. Не караш стар автомобил, не караш Mazda. Така че нямаш ангажимент към него. Така. Иво Иванов. Към марката BMW ще се насочвате ли? Супер полезен въпрос. Благодаря, Иво.
ние сме съсредоточени изключително и само върху марките от ВАК групата. Нашата философия и лично моята философия е, че човек не може да разбира от всичко. Това, което правят повечето хора е, че те се опитват да разбират от всички марки, опитват се да разбират от всички проблеми на автомобилите. Те си мислят, че когато е автомобил, това нещо има едни така наречените конкретни и категоризирани проблеми, които един вид при всички са едни и същи, при всички буквално са типизирани и могат, когато са оправили един проблем на една кола, могат да го оправят и на много други. При модерните коли, при новите коли, при новия век, това нещо не важи. И ако при Жигула, Volkswagen, BMW, Golf и така нататък сме наблюдавали еднакви системи, които са били тип карбуратор, тип инжекцион, механичен и така нататък, и това е било технологията на тогавашния век. Отдавна концерните се борят с хората, които се опитват да разбират от всичко. Отдавна са видяли, че няма как да съществуват сервизите, които влагат в умения, в инструменти, в качествена работа и така нататък, ако остават това нещо да всеки да разбира от всичко и всеки да може да си оправя автомобила в гаража или пред болка. Това нещо при по-новите платформи почти е избегнато, почти не съществува. Не, че хората не се опитват. Това е един много голям процент от работата, която влиза в сервиза. Доста хора се опитват да правят нещо сами, да правят нещо по YouTube, по форумни обяснения и така нататък. Често това не се получава. Моето мнение е, че няма как да разбираш от всичко. Нашата ценностна система на съответно на мисията, която имаме и на целия екип, е да разбираме само от едно конкретно нещо, което е Volkswagen Group. Ще дам един пример. Преди може би две години и половина вече, това, което направихме и което правихме до момента, беше, че поддържахме предимно и само Volkswagen и Audi. Разбира се, като периферни марки Seat и Skoda, но в един момент решихме, че ще специализираме. Имаме достатъчно знания вече надградени покрай обучения и практики в Porsche. Тогава ще споделя какво стана. Буквално се оказахме неподготвени и това беше една буквално нова кола. Колкото и да бяхме работили, колкото и да бяхме натрупали опит покрай ВАК автомобилите, ние буквално не знаехме какво се случва при Porsche, защото това беше един автомобил, който е със съвсем различна концепция, който е направен същия производител, но със съвсем различна идея и така нататък. И буквално, колкото и да имахме знания и някаква теория, която е нахвърляна, ние се сблъскахме с нещо, което е все едно съвсем различна марка. Така че няма как да се правят много марки. Повечето хора се опитват да светят като крушка буквално към всичките марки. И, приятели, ако вземе една крушка, какво се случва? Тя огрява наистина много голямо пространство, но тя огрява супер много предмети, супер много неща. И ако погледнем, тя всъщност светлината на тази крушка е никъде.
А пък ние сме предпочели да сме лазер и буквално да сме в една точка средоточени и да трупаме там умения и компетентност, да трупаме мастър и ниво, което пък съответно да ни развива нас и да ни дига на такова бързо ниво. Много хора ме питат, много хора ми задават въпроса: Крис, как успя за толкова кратко време да се дигнеш толкова много, да дигнеш толкова много DAS Auto, как с екипа ти вървите, постоянно нагоре, постоянно някакви нови неща правите, някакви... Човек, супер трудно е да не се развиваш толкова бързо, ако си съсредоточен в едно нещо. И когато всички други, примерно, са на морето и са на плажа и така нататък, и си пият фрешчетата, алкохол и така нататък, не пия алкохол, не знам какви са видовете, не съм компетентен в тази тема, докато те правят това нещо, аз седа буквално чета технически бюлетини, записки, които имам покрай обучение и така нататък, тогава много лесно се трупа мастъри в дадено нещо. Надявам се, че съм отговорил на въпроса ти. Така. И не смятаме да минаваме към никоя друга марка. Така. Петър, благодаря много. И аз благодаря, Пепи, за въпроса. Така, Велизар. Привет, Велизар. Нещо различно и нестандартно. Какво мислите за алтернативните горива при бензинов агрегат с директно впръскване, след като Audi наскоро въведе G-Tron? Така, който използва метан. Велизаре, метан в ВАК се използва от доста отдавна. Какво мислиме за алтернативните горива, ако ни питаш за газ? При нас имаме политика, в която автомобили с газ не влизат в сервиза. Много хора се чуват защо, много хора питат защо. Проблема е това, че няма никакъв стандарт при монтажа и поддръжката на тези системи в България. Има доста скъпи автомобили, които съхраняваме, така че това е причината те да не влизат при нас. Другата причина, която е, че поради липсата на стандарт, всичко по автомобила се омазва, съсипва и така нататък. Нашата работа е изградена по автомобили, които са максимално близки до оригиналния си вариант. Аз лично не съм привърженик на автомобили с алтернативни горива, които са добавени допълнително. Но пък, от друга страна, подкрепяме автомобили, които са с алтернативни горива, добавени от завода. В тази си концепция системата е сметната, направена по най-високи изисквания, спестява, няма причина, поради която да не се подкрепя. Така. Васил, благодаря. Крис, благодаря за въпроса. Така. Владимир Димитров. Здравей, Влади. Passat B8, закупен от Volkswagen Германия. Може да се инсталира български език. Така. Дали може да се инсталира български език? Разбира се, че може. Прави се апдейт. Зависи от коя версия е таблото. Апдейтва се таблото, ако то е дигитално. Съответно и мултимедията, ако тя е MIP вариант. Ни най-вероятно е, щом питаш. Така.
Двигателя е двойка TDI 190 коня с ангренажна или ангренажен ремък. Е, благодаря. С ангренажен ремък е. Така. Владимир казва, пропуснахте ми въпроса. Не съм умишлено, Влади. Така, преди това Антон Атанасов. Привет, Тони. Здравей, Крис. Във Варна очертава ли се да се развивате? Ако имаш предвид за сервиз, няма в момента да мислим за отваряне на друг обект, освен в София. Тоест, трябва да сме максимално добри в нещо, което правиме към текущия момент, за да мислиме за друг обект или за отдаване на франчайз. Така че, общо взето, към момента не. Ако имаш предвид за обученията, плануваме лятото да имаме турне в доста големи градове. Варна е един от тях. Помежду другото, ще търсим хора, които да продават идеята за другите градове, идеята за обученията, които правиме, идеята за най-големите събития в автомобилния бранш в България. Така. И отиваме на въпроса на Владимир. Владимир Стойчев. Здрасти, Влади. Audi A6, 2013 година. Двойка TDI. Дава грешка. IBS. Така. Открили са му прекъснат кабел от снопа на IBS-а от купето до апаратите. Съединителите са го добре. Сега дава пак същата грешка. Въпросът ми е дали, за да го подменя и ако може да кажете къде да го намеря. Така, Влади, предполагам, че проблема на автомобила е в кабелния сноп, който слиза от шофьорската страна под калника. Там доста често се прекъсва и не се прекъсва на едно място. Просто трябва адекватна намеса и да се прозвани от модула до конкретното колело, до което имате съмнения. Прозванете го, вижте какво се получава. Продава се инсталацията, но тя е цяла инсталация. Така че, общо взето, препоръката ми е да си възстановите инсталацията, която имате. Това нещо доста често се получава, когато не се нареди инсталацията правилно при разглобяване. Така че, разглобете, прозванете и правете проблема. Така, благодаря за въпроса. Това е доста често срещан проблем при тези платформи. Така, търсим някой добър въпрос. Така, Емил пита. Здравейте, какво ви е мнението за тунинг на автомобилите от ВАК групата? Емо, давам веднага отговор с пример. Много голям процент от автомобилите, които претърпяват тунинг, след това почват да обикалят сервизите с различни проблеми по периферията на мотора. Доста
доста от тях почват да тежат на нашите плещи и в крайна сметка ние сме институцията, която накрая връща всичко в нормален вид и клиента отново започва да се радва на автомобила си. Когато искате да карате, когато карате А3 и искате да карате S3, си купувате S3. Не се опитвате да направите S3 с български тунинги и с работи. Когато искате да карате RS3, си купувате RS3. Не се опитвате да слагате турбини, чипове и какво ли не и накрая да се чудим как да ги демонтираме и да връщаме старите части. Така че това е моят съвет и винаги когато имаме такъв случай, такъв казус, супер много се смачкваме и ние, защото трябва да възстановяваме нещо, което някой е вкарал някакъв труд в него, без значение, че крайният резултат не е добър. Някой е вкарал някакъв труд в този проект. Клиентът е имал мечти, амбиции за него и така нататък. И това нещо не е успешно и ние сме хората, които го разваляме. Де-факто, за да го възстановиме до момент, в който колата може да се ползва адекватно и да не светят някакви неща. Има и много успешни проекти. В крайна сметка има много проекти, които се движат по улиците. Има ги двете крайности. Както обичам да казвам, животът е полярности. Черно и бяло, ин и ян, север и юг, плитко и високо и така нататък. Така че нямам еднозначен отговор. Споделям от практиката. Така. Така. Кирил. Благодаря, Крис, за добрия отговор. Кабелът е поръчан. Тройка TDI Avante Audito. Имам проблем с заряда към акумулатора, за това и попитах. Адмирации за лайфа, който правиш. Кирил, благодаря за обратната връзка. Тази връзка е изключително полезна за нас. Моля всички, които искат да дадат такава, да пишат в коментарите, за да мога да взема аз обратната връзка от всеки един и да знам дали този формат ви харесва и дали си заслужава да продължаваме да го правиме, защото нещата, които правя, ги правя изключително и само за вас. Доста често правя този формат, защото доста често има хора, които искат да свържат с мен, да ми зададат въпрос, искат да им обърна по-конкретно внимание. Доста често не успявам да смогна да обърна внимание на всички. Това е един добър формат, в който всеки един може да зададе въпроса и да му бъде отговорено. Най-вероятно няма да може да отговорим на всички въпроси, защото вече като гледам сме около час лайв. Както бяхме предвидили с екипа, той ще е в едночасови варианти. Махат ми тук, че трябва да прекратявам. Ще отговоря на още няколко въпроса преди това да се случи. А пък в последствие, ако има интерес, това нещо ще се превърне в двучасов формат, който ще се излъчва най-вероятно всеки понеделник на живо. Така че давайте обратни връзки, за да мога аз и екипа да преценим дали този формат ви е харесал. Така. Дидо. Здравейте, поздравления за цялостната ви работа. Съжалявам, ако въпросът е зададен вече, включих се по-късно. Няма за какво да съжаляваш, Дидо. Та, заръчените скоростни кутии на колко километра е препоръчителна смяна на маслото? Конкретно за 6M при бензин TSI. Благодаря. Дидо. Различен интервал за различните кутии. 6M е кутия, която
търпи обслужване на всеки 120 000 км. Събира точно 2,7 литра масло. Препоръчваме ти оригиналното, тъй като тези кутии и без това са проблемни. Надявам се, че сме отговорени на въпроса ти за 6М кутията. Така, Ангел Стоянов, браво! Кога се очаква уъркшоп по електрическата част? Ачо, уъркшоп по електрическата част ще е тясно специализирано нещо и той ще е последния проект, който ще направим като уъркшоп. Най-вероятно ще е в края на тази година. Следи това, което правиме. Преди това ще имаме много други интересни теми, така че за всички, които се интересуват от това нещо, и имат интерес да се развиват в сферата, 16 феврари Интерекспо център, предстоящия въркшоп за ходова част, въздушни системи, хидравлични системи, различните системи, които са по автомобила, системи, които ще говорим предварително за тях, а не когато се наложи да отстранявате някакъв проблем. Това, което включихме много към конкретния формат, е, че ще имаме гост, лектори, хора, които са практици, но се превръщат в лектори за вас. Така че ще имаме хора, които ще споделят своя 15 годишен опит в хидравличните системи, ще споделят много ноу-хау, ще споделят как да се диагностицират проблемите правилно и така нататък. Това са момчетата от Automechanic Group. Поздрави за тях, благодаря за това, че така приеха просто безвъзмездно да се включат в този проект и да дадат своите знания за хората, защото, както казах и в началото на лайфа, всеки един иска да дава към обществото. Всеки един, който е стигнал до ниво да има достатъчно за себе си, той не се притеснява да дава за обществото. Той не се притеснява да че някой ще му вземе хляба, че ще му изяде работата, че няма да има работа за него и вече няма да има с какво да си храни семейството и така нататък. Успешните хора не се притесняват от такива неща, така че супер съм благодарен на момчетата от Automechanic Group. Така. Али пита, ръчната на A6C6 дава грешка понякога повече при дъждовно време. На сухо моторчетата работят перфектно. Али, проверете кабелните връзки до тях и най-вече, когато отвориш багажника, в дясната страна имаш бушониера. Там бушоните доста често създават лоши контакти. Лошите контакти при влажно време се обострят. Така че действайте в тази посока. Помежду другото, не сутринта се събудих без какъвто и да е глас. И тук повечето хора ще си кажат, леле, паника, до вечера е събитието, питай Крис, някакъв проект подготвяме го от доста време, екипа се вълнува, Крис, ти нямаш глас, какво става? И всички в една такава ситуация биха спрели просто проекта. И както казаха от екипа, ние ти казахме, че този формат трябваше да е в петък. Ти просто си прецени да е в понеделник, защото трябваше да имаш още 3 дни, в които хората да разбират за формата. Ти си виновен, сега ще им пишеш бележки или ще прекратяваш.
истината, приятели, е, че когато имаш желание да направиш нещо, дори да нямаш глас, пускаш, пускаш формата и стартираш. Така че формата няма нужда от оправдания. Така. Така. Ангел Боев. Ачо, здравей. Той казва: здравей, Крис, какво ще кажеш за проблема с пълненето на вода в кутията с подгряващото реле на A6 4F? Ачо, само едно нещо мога да ти кажа. Това нещо се случва, защото доста често инсталацията на мотора, съответно в тази кутия се помещава и двигателния компютър, двигателното еко. Инсталацията на мотора, когато трябва да се демонтира дадения двигател, трябва да се махне капака на кутията, след това да се извади компютъра, да се извади инсталацията и така нататък. При монтажа обратно на всичките компоненти, нещо, което се получава, е, че има едно гумено уплътнение, което доста често хората, които работиме в автомобилния бранш, не само в България, просто не доглеждаме и затваряме кутията с прещипано уплътнение. Това пък от своя страна води до перфектна възможност, когато се запушат дренажните отвори, просто кутията се напълни с вода. Имали сме супер много случаи. Заради това нещо Audi измислиха ремонтна инсталация. Цялата инсталация се продава вече в момента. Струва някаквите смешни 94 лева за всичките релета, инсталации, бутюнери и така нататък, която е вътре в кутията. Така че доста хора виждаме, че се опитват да поправят този проблем. Този проблем не се поправя. След това автомобилите идват отново с светещи лампи, с неработещи периферни системи и така нататък, или пък умрял компютър. Така че решението на този проблем, ако се констатира, нова инсталация от Audi и нов капак заедно с крепежни елементи, като се внимава с стягането на крепежните елементи. Те се стягат на супер многото 3 ньютона. Така че внимавайте с крепежните елементи. Така, гледаме за още няколко стойностни въпроса. Така, Николай Павлов пита: здрасти, Крис, как мога да си запиша час при вас? Не звънях, никой не вдига. Става въпрос за Audi TT. Ники, бъди по-настоятелен. Имаме втора линия на телефона и щом никой не е дигнал от първия път, най-вероятно трябва да звъннеш втори. Ако не ти дигне, звънни трети. Просто по цял ден телефона звъни и колегата, дотето говори на едната линия, след като затвори, не успява да върне обаждания на всичките, които са звъняли през това време. Това, което правим, е да обърнем максимално внимание на всеки един клиент, така че разговорите понякога са доста обширни, защото, както виждате покрай тези коментари тук, така и по телефона и покрай запитвания, всеки един от вас има своите въпроси, на всеки един от вас иска
да му се обърне нужното внимание, така че колегата Светлин Ардунчев е изключително, изключително отговорен към това нещо и гледа да обърне внимание на всеки един от вас. Така че моят съвет е, когато не успеете да се свържете от първия път, когато не ви отварят една врата, почукайте пак. Така. Владимир, благодаря за адекватния отговор. Моля, Влади. Крис, така. Тихомир Илиев. Крис, кой е бил най-трудният проблем за решаване до момента в сервиза и как сте го решили? Тихомире, най-трудният въпрос в сервиза беше една А6-ца 4F. Тази А6-ца си партнирахме с официалния дилър за решаване на проблема. Накрая дойде един инженер, който трябваше да обърне внимание на проблема. Така решихме проблема. До днес тази кола ни е клиент. И съответно същия собственик. Така, Иванов, пропуснахте ми въпроса. Гледаме да отговорим на всеки един въпрос. В момента преглеждам последни въпроси. Съжалявам, че съм пропуснал някой. Така. Ще се опитам да го намеря, за да отговоря. Йорданов. Здравейте, искам да попитам за първото палене рано сутрин на студено. Golf 1.6, 105 коня бензин. Аха, да запали от първия път и загасва. От второто палене пали от ряз. Защо? Дани, това, което мога да посъветвам е някъде да видят какво се случва с твоята дроселова клапа. Така. Стефан, Стефчо. Здрасти, при Passat B6 на диагностика излиза датчик на разпределителен вал. При подмяна грешката остава. Колата върти доста, докато запали. Стефчо, забравил си да кажеш кой двигател носи този Passat B6. Най-вероятно се касае за проблем в верижното задвижване. Проверете за какво става дума там. Така. Мартин Ганев. Идеята е добра. Поздрав за инициативата. Благодаря, Марто. Станислав Атанасов. Супер сте, много полезни. Благодаря, Станиславе. Така. Така. Петю пита. Има ли наличен наръчника за ангренажно и верижно зацепване? Каква му е цената? Веднага ти отговарям. Ето го зад теб. Изключително наличен. Цената му е 80 лева. С право на връщане. Всеки един продукт, който предлагаме, като преминеме от учебниците, стигнеме до билетите за събитията, всеки един продукт е с право на връщане. Ето тук в ситния шрифт пише едно нещо, което е за всеки един, който е дал парите си при нас. Ако взимайки този учебник не получиш очакваните резултати, можеш по всяко време да го върнеш.
а ние ще ти възстановим цялата сума. Това нещо е не случайно направено. Всеки един продукт, без значение дали е в академията, която развиваме, или в DAS Auto Service, всеки един продукт, всяка една услуга е с връщане на парите, ако съответния клиент не остане доволен. Защо го правим? И тук много хора казват: Кристи, утли си, в даден момент ще останете с огромни загуби и така нататък. Това, което отговарям в такива моменти винаги е, че ако някой си върне конкретния продукт, услуга и така нататък, и ние се наложи да му възстановяваме парите, то значи това е защото не сме му дали достатъчно стойност, не сме се погрижили достатъчно добре за него. Тогава аз в този вариант не съм се представил добре, или някой от екипа не се е представил добре, така че в този вариант лично според мен не разбирам защо този човек трябва да е длъжен да оставя парите в конкретното място, от което не останал доволен. Така че това е философията, която изповядваме. Така че и двата учебника са напълно налични. Има бройки, така че скоро ще тръгне предпродажбата на новия учебник, който ще е за ходова час, въздушно качване и така нататък. Той буквално ще стартира в продажба след събитието. Така. Така, Звезделин Василенов. Василинов, добре. Лайв форматът го излъчвайте в YouTube с цел достигане до максимален брой потребители. Звезделине, благодаря за предложението. Скоро ще стартираме и в YouTube. В момента събираме потребителска и фенска база в този канал, тъй като до сега ние не го развивахме. Тоест, за нас приоритетен беше Facebook канала, но сега почваме все повече и повече да развиваме нашия YouTube канал и също така нашия Instagram канал. Така че, общо взето, ще може скоро да гледате този формат не само в YouTube, както ще ме поправи някой, не само в тубата, ще може да гледате този формат и в Instagram. Така че, скоро ще сме и в другите канали. Другото нещо, което също ще е много полезно за хората, които искат да се развиват в автомобилния бранш в България и които все си мислят, че нямат време, е една платформа, която развиваме в момента, която правиме с един изключително интересен екип. Това е една платформа за онлайн обучение. Вътре ще има много интересни материали, така че скоро ще може да очаквате и тази платформа от нас. Така, Дидо, благодаря, продължавайте в същия дух. Благодаря, Дидо. Така, Антон Атанасов, благодаря за отговора. Аз съм отворен за движение на нещата в Варна. За мен ще е удоволствие. Благодаря, Тони, за нас също ще е удоволствие. Така,
Ангел, благодаря за отговора. Ще следя с интерес. Благодаря, Ангеле. Така. Така, Николай Димитров. Здравейте, имам Audi A4 B7. Двойката е да и мултитроник. Но имам едно странно притрисване, припалене и гасене на мотора. Сменяни са и двата тампона на двигателя и скоростната кутия с оригинални тампони. Също така смених и демферния маховик, но пак го прави. Дай ми идея от какво може да е. Веднага ти давам конкретна и прясна идея. Махнете капака на клапаните, извадете дюзите, обслужете ги и ги стегнете с нови крепежни елементи. Това нещо ще реши проблема, най-вероятно. Така. Пламен Христов. Браво, само така. Така, Йордан Йорданов. Благодаря за съвета, Крис. Номер едно сте. Благодаря. Така. Георги Спасов. Здравейте, какво е мнението за смяна на вергата на мотор М113 и М112 чрез издърпване през капака на клапаните? Жорка, не може да сме ти полезни. Ние се занимаваме само с ВАК автомобилите. Така че дори не знам за какви мотори говорим. Така. Георги Георгиев. Здравейте. Имам A6 C7 4G Avant. При маневри, при включване от първа към задна и обратно, колата прави така, в първия момент тръгва първо леко напред на задна предавка и обратно на първа предавка. Кутията е Stronic, сменени с съединителите и Mechatronic в Audi сервис преди 40 000 км. Жорка, не мога да съм полезен преди да видя автомобила и не съм сигурен, че достатъчно добре разбирам твоя въпрос. Така че, за съжаление, не мога да дам отговор. Така. Някой хубав въпрос. Стоичко Валчев. Audi A8 4 и 2 TDI. Проблем с издишаща дюза затрудни доста майстори. Мастерито. Нямат обем хората. Когато правиш изключително много марки, изключително простите проблеми те затрудняват, защото ти нямаш компетенция в тях. Така. Почти вече съм без глас. Връщам се на положението си от сутринта. Така. Да, екипа тук ми казвате, ми ти разбрахме се за един час, сочиме, подминаваш. Така. Просто искам да ви дам супер много стойност, приятели. Без значение утре дали ще имам глас или не. Така. До другия понеделник обещавам да се оправя. Димитър Асенов. Здравейте! Нормално ли е EcoFuel двигателът в случая на Passat B7 да гори 1 литър масло на 1000 км? Някои чужди сайтове пише, че дори... Така, не е нормално, със сигурност има проблем. Така, Георги Спасов. За Мерцедес става въпрос. Е500. Жорка, не съм твой човек. Важно е всеки да разбира от това
което разбира. Попитай някой, който разбира от Мерцедес. Така, Боян Илиев. Здравей, Крис. Може ли мнение за A6 тройка TFSI 4F? Бояне. Моето мнение е, че когато този двигател се поддържа, той е изключително надежден и добър. Самата концепция на 4F е вече масова, но и устаряла. Тоест, какво значи това? Това значи, че тези коли са прекалено много експлоатирани вече. От тази гледна точка това е малко нож с две остринета, но пък всичко друго е окей. Ако екземпляра е добър. Али, благодаря за отговора. Благодаря за въпроса, Али. Така. Силвия, първата жена престрашила се да зададе въпрос. Поздрави, Силве. Здрасти, моя въпрос е защо след премахване на DPF при Audi 4F 3 T-Diesel турбината започна да изпуска масло. Силве, това е причината, поради която възстановяваме след това премахнатите системи. Общо взето, за да е там този филтър, най-вероятно има и функция. Така. Станислав Атанасов. Имам и двата учебника, много са добри. Бях и на първия въркшоп и той беше много добър. Благодаря ви. Станиславе, благодаря за обратната връзка. Супер, супер много се гордея с хората, които инвестират в себе си, инвестират в своето развитие. Благодаря за добрата оценка. Радваме се, че това, което правим за вас, ви харесва. И съответно ви е полезно и дига вашите умения. Така. Николай Димитров. Благодаря много за отговора. Ники, радваме се, че сме били полезни. Д.К. Здравейте! Може ли да кажете нещо относно разхода на масло при TF или TSI? Нормално ли? Зависи за кой мотор говориш. Но ако хванеме един мотор двойка или 1.8, имат си проблем с буталата, човек. Доста сме говорили. Горещо препоръчвам нашия YouTube канал. Колегата Петър Баренски има цял клип с смяната на такива бутала. Всичко е доста подробно. Ние сме едни от първите, които направихме изобщо клип на тази тема. Той е достъпен за всички. В момента има супер много гледания, коментари от почти цял свят. Така че горещо ти препоръчвам. Канала ни в YouTube е Das Auto Service. Чекни го и там ще намериш всичко, което те интересува за разход на маслото. Така. Георги Иванов. Браво, момчета. Ще ви следя с интерес. Желая ви успех. Благодаря, Жорка. Успехи на теб. Надяваме се, че ти носиме супер много стойност. Така, Тихомир Илиев. Супер лайф. Искаме епизод 2. Скандираме. Добре, ще имате епизод 2. Благодаря за подкрепата. Така, само секунда, че към края на лайфа въпросите започнаха да текат. Така.
Фален Ангели. Здравей, Крис. Въпросът ми е 4F27. Има ли евро 5 след 2006? Това, което мога да дам като съвет, е да го чекнеш по ВИН номер на автомобила. Според различните пазари, стандартите са различни. Така че ВИН номер за конкретика. Така, Николай Павлов. Благодаря за отговора. Утре звъня да си запазя час. Благодаря за доверието, Ники. Така, Костадин Донев. Здравейте, може ли да ми кажете мнението си относно Audi Q5 и най-вече скоростната кутия? Костадине, Q5 е добра платформа. В момента съществува в два вида и в около три вида скоростни кутии. Кажи какво конкретно те интересува, за да мога да съм ти конкретно полезен. Иван.Н. Ванка, опитах се да намеря въпросите, но се изгубило покрай всички други. Надявам се, че в следващия епизод ще си един от първите, които ще го зададе и ще ти отделя специално внимание. Обещавам, извинявай, че към конкретния момент не успяхме да отделиме достатъчно внимание на твоя въпрос. Така. Мартин Атанасов. Адмирации и от мен. Благодаря, Марто. Д.К. Благодаря за отговора. Успех. Така. Костадин го интересува двойка TDI S-Tronic. Коста, двойка TDI в тези платформи е достатъчно развита към момента. Може би един от най-стабилните агрегати, така че нямаме притеснения, стига да я поддържам добре и стига да не е работил някой колега, който не е знал какво точно трябва да се случи. S-Tronic кутията, супер много хора ги плаши, но не случайно сме хората, които развиваме поддръжката и ремонта на тази кутия. Обединили сме не само кутиите, които са на българския пазар, но и кутии от Гърция, Македония, Сърбия и околните държави пристигат при нас за ремонт. Специализираме предимно в тази кутия. Кутията, когато се поддържа, е изключително добра. Така че, както посъветвах по-рано, преди да купиш каквато и да е кола, каквато и да е платформа, потърси около себе си сервиз, който предлага услугата преглед преди покупка. Така. Димитър Илиев. Крис, здравей! Audi двойка TDI след 2009 година, 143 коня и 170. Кой от двата мотора да избера? Митко, отговорът на въпроса е този, който ще можеш да поддържиш. Разликата в поддръжката между единия и другия, както не е голяма, така е и голяма. Ползвам момента, в който въпросите спряха и гласа ми и той. За да обявя края на днешното шоу, днешния епизод. Надявам се, че този кратък формат ви е полезен и ви дава стойност. Лично за мен е по-лесно да изляза и да говоря пред
пред изключително много хора на живо, отколкото да правя този формат. Защо? Защото нямам на среща хората, които да ми дават обратната връзка, но пък общо взето аз обичам да давам прекалено много стойност на хората, които ни следят по един или друг начин, хората, които малко или много се доверяват на това, което правиме, така че този формат, както разбрах от коментарите ви, е доста полезен, както разбрах и от гледанията, интереса, който има, така че следващия понеделник, точно в 8, стартираме, защото, както говорихме, формата няма нужда от оправдания. За всички, на които не можах да отговоря на въпросите, заповядайте следващия понеделник с повече глас ще съм тогава, а пък този епизод ще можете да го гледате в нашия YouTube канал. Горещо ви препоръчвам, чекнете YouTube DAS Auto Service, абонирайте се, за да не пропускате важните видеята, които ви учат как да поддържате по най-добрия начин вашия автомобил, как да се грижите за него и как адекватно, когато отидете в даден сервис, да постъпите спрямо ситуацията, спрямо препоръките на хората, които работят там. Благодаря на всички, които ме подкрепиха, благодаря на всички, които се довериха, благодаря на хората, без които това нещо нямаше да е така. Екипа е дал линк към YouTube канала, може да го цъкнете. Благодаря на екипа, супер много се раздадоха и супер много ме подкрепиха и в това мое начинание. Тук може би е момента да споделя, че когато има нещо ново, което аз обикновено отивам и изтърсвам пред екипа, сега ще правим еди какво си на хората, ще дадем това. И екипа са, човек, ти пак не си се наспал, какво става и така нататък. Благодаря, че въпреки, че им се струва супер абсурдна всяка моя нова идея, която ми хрумва, те безрезервно застават зад мене и ме подкрепят. Благодаря на всеки един от такива. Благодаря на всички, които се довериха на формата. Следващия понеделник, питай Крис.